с моето... с какво аз говоря? Кажи откъде си? Къде си? И това е всичко? На колко години си? Къде си и колко години? Добре. Да. Така, Пол, кажи нещо за себе си. Аз съм от Америка, в Юта и аз съм 16 години. Добре. За първи път ли идваш в България? Не, на първи път в България. Добре. Защо искаш да учиш български език? Аз искам да учиш български, защото имам баба и дядо от България и имам мама от България и аз искам да говоря с моето баба и дядо и мама. Добре. От колко време учиш български език? Аз учиш на български език 30 часа. 30 часа? Да. И трудно ли е? Аз мисля, на български език е трудно. Има време за аз учи на една трудно. Имам много аз говоря много време и аз мисля с много време е по-малко трудно. Точно така. Какво ти харесва в Берлиц? Аз харесвам на инструктора и аз харесвам на методия на училище аз говоря много с професия и аз пиша много и аз мисля на две много добре за език български. Чудесно. Много добре се справяш. Имаш ли си любима дума вече на български език? Да, моето любим дума е разхождам. Разхождам се. Добре. Какво обичаш да правиш в свободното си време? Знам, че играеш тенис. Да, аз играя тенис на моето работно време. Добре. Има ли някоя дума, която си научил треньора ти по тенис? Има дума по-бързо, по-малко. По-бързо, по-малко. Има тенис, има с авантаж и без авантаж. И по-малко, по-бързо. Лекичко. Има лекичко. Лекичко. Добре. Харесва ли ти българската храна? Да, аз харесвам на българска храна. Баница или катма обичаш повече? Аз обичам баница повече. Баница. Има ли подобна храна в Юта? Да, има подобна храна. Интересно. Добре. Твоите приятели от Юта знаят ли нещо за България? Да, моите приятели има нещо с България. Чували са? Да. Да. Добре.
А знаеш ли нещо любопитно, научи ли нещо любопитно за България, за нашата култура или нашата история? Да, аз имам история за сирене и за кашкавал. И аз А. харесвам на история на две. А, И а, на да. мгм. Добре. А тук сега в София, освен с нас в Берлици, с твоите баба и дядо, с кого говориш на български язик? Да, аз говоря на български език с моето бабо и моето дядо. Мгм, мгм. Добре, а нови приятели? Имаш ли? Да, имам. Имаш, българи. Да. О, чудесно. Добре, ами ще ни кажеш ли нещо за финал? Да. Да, А, не знам, нещо да ни пожелаеш или да кажеш нещо. м, аз харесвам много за на време на време аз на време на училище на български язик, защото имам време в къща на има още време по релаксирам и аз мисля на концепта. мгм. Аз вижда в концепта аз вижда в училище. Мгм. Чудесно. Супер. Браво, много ти благодаря. Благодаря. Страхотен си. Приятно, да.